Слава да бъде на името Ти, Господи, благодарим Ти за днешния ден, благодарим Ти за храната, за водата, за въздуха, макар и да не е много чисто в София, но Ти благодарим за всичко и за това, че тази вечер Ти ни събра на това място, на молитвено събрание, да четем Твоето вечно Слово, да се насърчаваме. И затова те молиме, Души святи, в името на Исус, да ни изобличаваш, да ни поправиш, да ни насърчаваш и да ни изцеряваш. В раните на Исус благодариме Ти, славиме Ти и те величаваме, Свята Тройце, един Бог в три лица. Погледни на нас, Отче святи и правени, Творец и Господарю на Вселената, през кръвта на Исус върху всички нас и благослови ни. Кой от каквото има нужда, благодариме Ти, отвори ума ни да разбираме писанията, отвори сърцата ни да приемаме поученията на Словото Ти, Господи, а ние да отворим сърцата си и да ги направиш жилище на Святия Дух. Слава да бъде на името Ти, благослови нашите близки, нашите приятели, нашите роднини и нашите врагове. Молиме Ти за нашите сънародници, които са пръснати по целия свят. Там, където са, бъди пръст помощник, защитник, пази ги и помагай, защото са странници в чужди страни. Господи, молиме Ти за тая конвенция, която е провокация против църквата. Ние отхвърляме такива трети полове, защото това е Содом, Гомор и води към Божия гняв, това да не бъде над България, Господи, да не се приеме тази конвенция и да не предизвика Божия гняв върху страната. Да, Господи. Благодарим Ти, слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име. Бъди с нас и ръководи ни, Души святи, слава, чест и поклон на името Ти, Свята Тройце. Амин. Ще дойде гнева му върху тези, които са я приели, а тези, които не са, няма да добре е това. Така е. Който гласува за нея, Божия гняв е върху него. Значи той е съгласен за това разпоредение. 356. Времето вече наближава. Аз знаеш да се яви. Ще изчезна, ще ги
Yeah.
Съдете, за да не бъдете съдени, защото с какъвто съд съдите, такъв ще бъдете съден. И с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. А защо гледаш сламката в окото на брата си, пък гредата в своето око не усещаш? Или как ще кажеш брата си, чакай да извадя сламката от окото ти, а пък в твоето око има греда. Лицемерицо, извади първо гредата от окото си и тогава ще видиш как да извади сламката от окото на брата си. Не давайте светинята на псетата и не хвърлите бисера си пред свините, за да го не стъпча с краката си, като се обърна да ви разкъса. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всяко и който иска получава, и който търси намира, и на того, с който хлопа, ще се отвори. Има ли помежду ми човек, който когато поиска син му хляб, да му даде камък? И кога поиска риба, да му даде змия?
И тъй, ако вие, бидейки лукави, умеете да давате на чадата си добри даяния, колко повече вашия Отец Небесен ще даде блага на ония, които му искат. Проче всичко, което искате да правят вам, човеците, също правете и вие тям. Защото това е законът и пророци. Влезте през тесните врата, защото широки са вратата и просторен е пътя, който води към погибел. И мнозина са, които минават през тях. Защото тесни са вратата и стеснен е пътят, който води в живота и малцина ги намират. Пазете се от лъжливите пророци, които дохождат при вас в овча кожа, а отвътре са вълци грабители. По плодовете им ще ги познаете. Берели се грозде от тръни или смокини от трепи. Тъй всяко добро дърво дава добри плодове, а лошото дърво дава лоши плодове. Не може добро дърво да дава лоши плодове, нито лошото дърво да дава добри плодове. Всяко дърво, което не дава добър плод, отсичат и хвърлят го в огън. И тъй по плодовете им ще ги познаете. Амин. Я молю, скажите. Имало двама братя. Един от брат бил много духовен. Редовно ходил на църква, редовно чел Евангелието, редовно се молил, когато яде, когато се не яде благодари. Всичко било точно. Обрат му не бил чак толкова духовен и бил пак такъв, как работохолик, им казват, много работил, трудил се, имал и голямо семейство. Гледал всеки от децата да ги устрои, да ги изучи, да ги възпита. И нямал време толкова да ходи на църква. Но иначе бил вярващ човек, винаги благодарил на Бога за всичко. Благодарил за здравето, за въздуха, за водата, благодарил за всичко. Но се преуморил, разболял се. И си преминал. И тогава неговия духовен брат си казал на погребението му, жалко за брат ми. Облече се по тая работа, съсипа си здравето и си отиде млад и зелен. Но през нощта сънувал сън, че брат му стои пред съда на архангелите. Аз го вярвам това, защото съм го видял за стринка ми, видял съм го и за други, че когато душата отиде на небето, застава пред съда на архангелите. И съдята го пита, За това. Но Господ застава при свидетелите и казва, този човек не може да бъде съден. Той не може да бъде съден. Той заминава директно в небето. Защото е изпълнил Матея 7 глава, 1 стих. Не съдете, за да не бъдете съдени. Край. След това се обърнал към брат му и казал, а ти, духовнико, се готви за съд. Защото си много старателен, но постоянно съдиш. Съдиш православни, съдиш католици, съдиш протестанти, съдиш налево и надесно. За това се подготви за съд. Това бил съдя
съня на този брат и от тогава той решил да последва примера на брат си, никога, никого да не съди. А сега всеки един от нас си положи ръката на сърцето и да каже, никога, никога ли не съм осъдил? А? И че ти какво ще кажа? Всеки си знае. Всеки ден. Укорил и осъдил, има ли разлика? Има разлика в такъв смисъл. Укорил може да му кажеш на човека, че греши, не си прав, тук не е така. Но да издаваш присъди, една сестра днеска, говорих по телефона с нея, тя отишла при един свещеник, изповядала се, всичко добре, нормално. Между другото, свещеник е казал някакви работи, които не са така, нали няма да го съда. Но накрая е казал, няма да ходиш да слушаш проповед в Евангелска църква. Те не са истински християни. Ето това е. Нема да влизаш в православна църква, да палиш свещи и да се кръстиш. Това кое е? Съдиш. А колко велики православни светители има и света. Такива има и евангелски, такива има и протестант, такива има католически, но ние не ги знаем. Ние не ги знаем. Мисля, че се казваше този свети Патрик ли беше? Патрик. А? Патрик. Ирландия. Ирландеца. Отива една мадама, се прави на монах, отива при него, влиза вътре, маха расото, съвлича се. Той излиза и вика, чакай един момент, имам малко работа. Има една брадва, слага си палеца, той беше. Бам и се отрезал палеца. Какво правиш? Исус казва, по-добре с една ръка да отида в небето, отколко с четири пръста. И така, има един друг, аз не го знам кой беше в Александрия. Когато по същия начин идва съблада, идва гола жена, монах, вали дъжд, никво беше студ. Студено, съблича се и той каза, един момент и чакаме, ще свършим тази работа. Отива, събира дърва, пае един огън и влиза в огъня и огъня гори и той гори. По-добре да изгора тук, колко вечно да гора в пада. Не го знам как се казваш, но съм забрал, но съм го чел от свети. Май отец Сергий беше. Кой? Да, също е с пръстите. На един разказ на Толстой, който е за отец Сергий, да, е малко новела е. Новела нещо. И чел съм го некъде, не знам. Както и да. Но това е, така казва Господ. По-добре. И аз имам едно откровение за една жена, за която се каза, по-добре жива да беше изгоряла и да не беше го направила това. Защото като изгори жива, ще изгори един час и след това какво става? Отива небето, а когато гори цяла вещо, тогава ще разбере къде се намира. И затова много сме слаби, ето тук големи приказки говориме, големи гърмотевици и проповядваме, но когато трябва и тия най-малки работи да ги изпълниме, да не съдиме никого, тогава се оказваме, че сме много слабички и бързаме да съдим. Ние трябва да имаме мнение по въпроса, по всеки въпрос от Библията и да си кажем мнение. Без да издаваме смъртни присъди или въобще присъди, защото апостол Павел казва, нема ли между вас един разумен, за да отсъди, да каже какво е истина, да каже истина. Това трябва да го има в църквата, това е така, това не е така. Но това не значи, че той е човек, какъвто и грешник, да, ние решаваме да го пратиме в гената огнена. И така, какво трябва да правим? Да бъдем като този брат и да не сме чак толкова духовни, но когато решат да осъдат некого, ние да кажем, чакай, аз не трябва да участвам.
има една песен за един непослушен син, който майка му починала и след това той повярвал. И когато повярвал, се молил дали майка му знае дали той повярвал. Дали знаете, че има така песен. И когато аз се чух за първи път, се помоли, Господи, майка ми, знае ли, че ние с сестра ми сме повярвали? И тогава сънувах един стъклен град, много красив. Това беше много отдавна. Тия стъкла дойдеха по-късно. Нали, отвънка ги виждаш, че нищо не се вижда, отвътре се вижда всичко. И тия стъкла, знаете, за колите. И на едни стълби стои един грамаден мъж над 2 метра и казва, какво те вълнува? Ами не знам дали майка ми е повярвала, дали знае майка ми, че ние с сестра ми се повярвали. Той казва, знае. Ние всичко знаем. И днес ми питаше една сестра, ама всичко ли знае, папа? Ама всичко ли си? Ама всичко. Една сестра, милата, тя има на Божия на времето, на време на Бога. Ама брат Петре, Господ всичко ли знае? Викам, знае всичко тя. Ау! Ау! Ама и всичко знае. И така той човек ми каза. Положението е ау. Тя много добре знае, че вие сте повярвали. Но има нещо против вас, двамата с сестрата. Не произнасяте името на човек, който не присъства на разговора, защото ставате причина за хула. Това беше цена, на другия ден отивам на работа. Забрали сме се пред работното време, там всеки си говорим и минава там един човек. Кулев беше магазинер, един слънчев човек. Здравейте, момчета! Петре, здравей, как си? Добре съм, слава на Бога! И си отиде по работа. И аз се обаждам. Те си отидат там. А той го нема. Абе, викам, ей, огледайте се. Ако всички сме като тоя слънчев човек, да се почитаме, да се уважаваме с усмивка, с радост да се приемем, колко по-различен щеше да бъде живота ни и те като почнаха, масло всичко. Почнаха да го псуват на майката. Той е най-добър човек, бе. Той е. И аз не произнася името на човека, където бъде. Да, разбирате ли колко сме недостатъчни? И тая заповед не мога да изпълня. Не мога, ето казвам. Наштрек съм, а някой път и казвам, а, млъкам. Обаче друг път го говоря. И изискванията към тия, които повече знаят, са още по-големи. Нали? Той, който много знае, много ще бъде бит. За това, който малко знае и не е изпълнил волята на отца си, по-малко ще бъде бит. И тук, защо гледаме сламката в окото на брат си? И това е масово явление. Да гледаме, чували сте тая приказка, че някой Бог го изобличил и му дал един сън някакъв, че носи дисаги. И неговите грехове ги слагал отзад, а пък греховете на другите тук пред него, за да може да ги гледа. А неговите грехове ги пръга на гърба. И ние сме така и виждаме на хората греховете, на хората пропуските, на хората поведението, на хората немощите, а собствените си гради незабелязваме. Незабелязваме. И благодариме на Бога, че Той, Господ, прави така, че някой път да ни ги напомни и да ни каже, виж какво представляваш, вижте какъв си. Днеска стана дума за един от пастирите, няма какво да ги крият на пастири. Това е Павел Игнатов. И нали, коментираха за него нещо, че не знам какво сега пак е направил някакъв голум.
Това е единствения пастир, при когото като съм отишъл и съм му казал, така говори Господ за теб, той каза вярно. Така те сънувах вярно. Това видях за теб вярно. Единствения. Ходил съм при много пастири и съм казал, Господ ме праща да ти кажа, че си мъртъв. Мъртъв съм за света, не ми говори. Не пипай това, еди кво си, ти ли ще ми кажеш? Разбирате ли? Той е единственият, който приема. Това е много важно, нали, качество, аз го поздравявам за това качество. Но пък има други неща, които трябва да се огледаме и да видим големите греди в нас. Всеки своята си града и да се молиме, Господи, покажи ми, покажи ми къде се спъвам. Един ден се молих и казах, Господи, аз не съм чак толкова воен грешник. Ама те моля, днеска, каквото се греша, веднага да ме изобличаваш, даже ми не казвай. И вечерта се прибрах целия в рана. Каквото се греша, помисля нещо за некои, викам, бе, то началник само тормози хората, дърпам ключа, той изплесне и правя аз тук по ръката. А то това му е работа на началника, да гони хората да работят. Те там са отиши, не са отиши на почивна станция, отиши са да работят, подали са му вас. Другаро директор или господин директор, приемете ме на работа. На работа, не на почивка. И не мога да си представите колко сме в очите на Бога недостатъчни. И тогава трябва ли да съдим тия или уния? Не трябва. Благодаря на Бога, че Господ ме е развел така и е направил да познавам всеки човеки, и баптисти, и методисти, и конгрешани, и 50-ни, и Божия църква, католици, и православни. И виждам, че всеки човек си носи кръста и не трябва да му дърпаме кръста, ако може нещо да му помогне. И във всяка църква има хора, които искрено търсят Бога. Е, има и всяка църква вълци и вълчи кожи, дето тук прочетахме. Ама е добре да живеем в мир с всички тия човеци, които търсят Бога и го търсят искрено. И докато не извадиме гредите от собствените си очи, мъчно ще може да ми извадиме сламки от очите на други. Мъчно. Докато не извадим нашите гради от себе. И затова е добре всеки да погледне навътре, в себе си. Затова някой, ние не казвам сега да станете монаци и монахини, обаче те се отделят, някои, не всички, отделят се настърни, малко да приказват, малко да философстват, повече да мислят, да разговарят с Бога. И всеки от нас да си каже какво представлява неговия мисловен процес. За какво мисли цял ден? За какво мисля? И знаете ли кога ще е угоден на Бога нашия мисловен процес? Когато си говорим с Бога. Господи, това как да го направя? Това къде се намира? Това какво да направя? Тогава Господ иска да говори с нас. А ние колко говорим с Него? Господи, бъдам за работа, извинявайте, аз се помоля една минута. Бъди с мене, благослови ми, айде. Нема една минута. А Той иска да говори с нас. И когато се молиме, не да изпееме молитвата, а да изчакаме малко. Да постоим, дали няма да ни проговори нещо. И как ни проговаря? Ама в мислите. Праща ми в мислите някой мъченик, някой черомак, и това означава, моли се за него. Моли се. Като свършиш молитвата за него, ще ти прати друг. Обаче ние бързаме, защото сме много бързи. И бързаме и да вадим и сламки. Чакай го човека, нека да си каже мнението, па тогава. За тогава можем да го кажем, брате, сестро, тук бъркаш, не е така.
Тук имаш една сламка, която е вмъкнал от дявола и ти пречи на окото да видиш брат ти в какво състояние, какъв е проблема му, как да му помогнеш и така. И това трябва да се стараем да оправим собствения си живот и тогава хората като ни видят, даже без да говорим, ще може да им свидетелстваме, както някой казвам. Проповядвайте благовестието, но от време на време говорете и думи. Проповядвайте благовестието, как? С живота си. От време на време може да кажете и някакво думи по въпроса за благовестие. Хората да видят поведението. Не давайте светината на псетата и не хвърляйте бисера си пред свините, за да го не стъпча с краката си, се обърнат да ви разкъсат. Говорете за Бога, тук става въпрос за откровения, за видения, за опитности. Когато на мен така ми е казано, гледай се в очите на хората, когато говориш и когато се появи ирония в погледа му или неверие, мъчваш. Няма полза. Мъчваш. А когато те пита, това кое е, това какво е, как ще ми... Когато те пита, тогава говори колкото можеш. Защо? Защото като те изслушаш след това, зад гърба ще те наплюе и ще каже, това не е нормален, това не е пред. Това ми говори за... Затова внимавайте, когато става въпрос за лични ваши откровения, не ги хвърляйте на атеисти, антихристи, които ще ги стъпчат с краката си. За съжаление може да бъдат и християни и да презрат тия откровения, които Господ ви е дал, тия изживявания, които ви е дал. Посещения със силата на Святия Дух, видения, откровения и така нататък, не ги хвърляйте. И тук имаме едно обещание, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всякой, който иска, получава и който търси, намира и на того, с който хлопа, ще се отвори. Това е чудесно обещание за нас, християните, когато имаме нужда от каквото и да е, да не тичаме първо да го търсим и да го снабдяваме от некъде, а да се помолим. Господи, има нужда от това и това. Моля те, помогни ми да го намеря. И за всяко нещо, търсете, хлопайте, викайте и така да се научим за всичко, да се молиме. Аз съм имал такива периоди в живота ми, където наистина постоянно бех в молитва и там в работа, Господи, това как да го направя, правя. А това как да го направя, така. И така беха свикнали хората с мен в завода, че считаха, че аз съм най-големият специалист. А бех най-малкият специалист. А Господ беше големият. И до един електротехник правят едно платформено там електрокаче, вика, таблото се напълни, няма къде да сложа релето. Вика, ама не, аз не съм електротехник вече. Не, ала ти ще го сложиш, ти знаеш къде. Отивам, носа това релето и така се фанах на таблото отдолу. Е, ми тук е му местото на релето. Тук момент, викам, айде чао. Разбирате ли, когато говориш постоянно с Бога и си въобщение с Бога, нещата се нареждат като по ноти, както казва народ. Обаче пак ви казвам, ако не се молиме, не може да искаме да имаме резултат.
Но пак трябва да знаем какво искаме. Знаете, случая с Заведеевите синове. Един е да седне от дясно, а не от ляво. От мъка да стои, не знаете какво искате. От ляво на Исус е Бог Отец. Бог Отец да слезне от трона и да се качи Иоанн. Не знаете какво искате. Да не ви и ние да искаме такива. Господи, направи ме президент на България. Не знаеш какво искаш. Ако искаш да станеш проповедник, добро нещо живееш, ако желаеш. Ако искаш да станеш слуга на Бога, добро нещо желаеш. Но ако искаш да използваш Бога като влиятелен помощник, да се издигаш в света и да ти изпълнява капризите, тогава няма да стане. И ни насърчава да знаем, че Бог ще отговори на молитвите ни, когато идваме при Него в името на Исус, който поиска, на който човек сину му поиска хляб, ще му даде ли камък. Ако му поиска риба, ще му даде ли змия. А Лука казва, ако поиска яйце допълва, нали, ще му даде ли скорпия. И колко повече Бог ще даде Святия Дух на уния, които му искат. Но голяма част от християните казват, това не е моя работа, Святия Дух е Бог. Аз не смея да искам, но тук Исус казва, че е добре да искаме, за да бъдем ръководени от Святия Дух и тогава няма да имаме проблеми. И тъй вие, които, бидейки лукави, на друго место казва зли, така казва Исус, че сме лукави и зли. Умеете да давате на чедата си добри даяния, колко повече вашия Отец Небесен ще даде блага на ония, които му искат. Да викат и да искат, Господи, това имам нужда, онова имам нужда, имам нужда от мир, имам нужда от радост, имам нужда и изцеление. Обаче преди това ние четахме какво трябва да направим, за да има резултат, това искам. Първо да търсим Небесното царство и Неговата правда и другото ще ни бъде предано. Ако обаче на първо место отложим нещо друго, това друго, което е на първо место, трябва да ни снабди с тия неща, които искаме. Защото ние чуваме много често, влизам в болница, там еди, кой си професор, той е много добър, той е някакъв такъв, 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 той ще ме излекува и след това поставяме Господ на второ место, ако ще Господ да помогне, да хване ръцете му, а трябва първо да се молим, Господи, изцели ме, ти си мощен да ме изцелиш, ти можеш да използваш и лекари, и сестри, и билки, и лекарства и всичко може да изпълни, но ти, Бог, на първо место. Тук казва за тесните врата, но Лука много го е разширил там. Той казва, защото тесни са вратата и стеснен пътя, който води в живота и малцина ги намират. А при Лука казва, влезте през тесните врата, защото мнозина ще искат да влезнат и не ще смогнат. Това се отнася точно за християни. Мнозина християни ще искат да влезнат в Небесното царство и не ще смогнат. Не ще смогнат, защото ще поставят нещо друго на първо место. Ще поставят ходене и в широки, и в тесния път. И тесния път означава усилия. Усилия. Този дава пример патриарх Кирил, нали? Не ви го
не го хвала, но там е казал една истина. Когато някой алпинист изкачва някоя планина и го попитате, има ли усилия? Не, няма усилия, никакви усилия. Алпиниста е спрял и е седнал. Така и с християните. Имаш ти проблеми и усилия в живота си като християни? О, никакви проблеми не. Бъдете сигурни, това християнин е в застой. Застой е, ако няма никакви проблеми, трябва да има. Трябва да се изкачва, трябва да напредва, трябва да среща, да се бори. И запомнете тия думи, много е страшно това. Мнозина християни ще иска да влезат в небесно царство и не ще смогат. Няма да смогат. Знаете притчата за петте вдовици. Какво казват? Не вдовици, а девици. Петте беха готови. Петте казват, ще идваме да си купим от продавачите. И докато отидаха да си купуват от продавачите, млада женица дойде. И какво стана? Затвори вратата. И той дойдоха и викат, господине, господине, не ви знам откъде сте, вратата е затворена. Така стана и съдния ден. Не ви знам откъде сте. И аз ви казах, че някаква сестра е сънувала сън, че ме е видяла, че проповядам и съм казал, помнете, че нищо нечисто няма да влезне в небесното царство. Това не го казва Мато, го казва Библия. Нищо нечисто няма да влезне в небесното царство. Защото брат Русинов казваше, ако в небето влезне един грах, небето стане грешно. Той ще се разпространи този грах и небето става грешно. Там не може да има лъжа, не може да има грешка, не може да има грах. Влезе ли там греха, е крах. Това е, че не е небе. Затова ангелите не могат да отпускат никакъв грех. Нищо не чисто. Обаче ми се обажда на сестра Пловдив. Брат Петре, слушах те, че говориш и сънувах, че ти казва, че нищо не чисто няма да влезне в небесното царство. Обаче аз чух глас от небето, който ти казва, ще влезне, Петре, ще влезне. Много нечисти ще влезнат в небето, но като минат през голямата скръп. И тая голяма скръп може да бъде раково заболяване, както сега виждаме около нас, такива, дето са били много самонадеяни и са закъсали и затъват. И затова имайте предвид, че народа казва, няма безплатен обяд. Господ прощава, обаче знаеме в евреите какво говори там. Простила е греховете ни и след това ние пак продължаваме същите грехове. И какво става? Не остава вече жертва за грех, а какво? Огнено негодование. Огнено негодование, което ще изтреби противници. И затова сега е време за промяна, сега е време за покаяние. Аз съм се покаял, аз съм се покаял. И вчера една страй, тя се покаяла, само че си има връзка. Връзка има, тя вдовица и си има връзка. Дъщеря и тя си има връзка. И така всички си имат връзки. И с тези връзки, знаете ли какво представлява? Мъж и жена имат връзка. Това са две въдици, на които ме е парлил дяволът. И тия две връзки отидат на една връзка. И тая връзка той ги води, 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 води и бум вътре в... Бум вътре в огненото езеро. Това е връзката. Ама обичате ли се? Обичате ли се? Идете се узаконете. Идете Бог да ви благослови, направете едно семейство, здраво семейство. Ама той не иска, ама тя не иска. Ами като не иска, разкъсайте връзката и се връзвайте на друга връзка. Много народ, че загине и се събуди в ада е с тия връзки. И го чита за нищо. И свещеник е казал, ами това не е голема работа. Ами то това вече не е такъв голем грех. Свещеник е казал.
А грях ли? Не, не. Да не отварям сега откровението, да видите какво е там. Огненото езеро за блудници, прелюбода и магиотници убийци. Огнено езеро. Свещеника е казал от тази сестра, че това вече не е грях. В последните времена нищо няма да има за грех. Ама нищо, нали за тази конвенция ли каква е? Какво иска да изкарва? Че това не е грех. Нали? Знаем какво беше Содом и Гомор. Какво е там? И затова ги изпърши го. Затова. И Сатана иска да вкарат целият свят в тия грехове, за да може. А пък и това, което аз съм чул, ще дойде време. Ще очиста земята, това е извратено и нечестиво поколение. Така ли вижда Господ? Така вижда това поколение. Извратено и нечестиво. И маса хора, които са много духовни, които се правят на духовни, като закъсни и се разболеят, и ни питаме, това правих, правих, това правих, това правих, и онова правих, и онова правих, и се паща за главата и викаш, това е духовен човек, докъде я докарал. Може да го е правил, но трябва да се изповяда, да го признае, да се моли, да му прости Господ и да спре. Защото ако не спре, и най-лесното оправдание, ами там Исус една хванаха в самото дело на предупреждане и той каза, жено, осъдиха ли те? Не. Не, Господи, и аз не те осъдя. Отивай си. Само това ли? Отивай, не съгрешавай вече. Ние не знаем съдбата на тази жена. Но ако отишла и съгрешавала вече, ще й се случи това, което каза на той от 38 години, дето беше парализиран. Иди си, не се грешавай вече да не те сполети нещо по-лошо. И аз съм свидетел на много такива хора, които Бог ги изцери. Савка Шипкова, други, които Бог ги изцери от рак. На белия дух, на гениталите, на стомаси, на не знам какво. Бог ги изцери. 5 години здрави, 10 години здрави. Върнаха се в греха, за един месец ги унищожи. И той не че един, то всички ще умрем, никой не ме да остане тази земя. Но къде отидоха тия хора, които беха благословени и царени от такива болести и се върнаха обратно в греха? Къде отидоха? Затова е много страшно. Пазете се от лъжливите пророци, които дохождат при вас в овча кожа, отвътре са вълци, грабители. Може много да се говори при тия вълци в овчи кожи. Които се подвизават по църквите, за които говори апостол Петър, втора глава. Второто послание, цяла глава говори за тях. Апостол Павел говори за тия, които обикалят къщите и подмамват обременените с греховия женоря, нали, и ги обричат и тех, те самите са осъдени на вечно осъждение, но тук ни предупреждават да се пазиме от лъжливи пророци. И аз мога само да споделя как аз съм се пазил от лъжливи пророци, защото те идват като в името на Исус. Те не идват в името на дявола. На село съм, копам си в градината и Святия Дух ми казва. Идват два пророци, не съм ги пращал, не им вярвам. И след малко те пристигат. И само почнаха велики работи да ми говорят. Бапетио, Бог така ще от теб, така ти трябва да дойш при нас, нашето събрание, така. Аз нищо, но не ги изобличавах, кажа ми.
И те си тръгнаха, минаха към гарата и решили там да минат напреко до гарата и като се търколи двамата в едно дере, там останали там ушалби пак. Не ги изобличава, аз се разправ тия първо. Продължавам да си копам градината, пак. А аз си мисля да се превирам в София. До вечера ще дойде един пророк, не съм го пращал, не му вярвам. И аз свикам, няма да се хода на София, ще отида на другия ден. Отивам си на другия ден, пристига пророка, който беше на голяма почет в Божия църква. Брат Павел Безгарваше, ето брата има пророческа дара, той е пророк. И вечерта пристигат брат Атанас от Ахелоен, брат Наско, и пророка пристига. И той почва сега, брат Петре. Вчера отидах с кравите по реката до Искра да се набера дърва. И като изпрегнах кравите, каза един грамален ангел, стана пред мен и каза: преги кравите, връщай се обратно, отиви в София, в квартал Младост, при Петър Велев. И аз го питам: кога стана това? И вчера. И ангела: не е ли знал, че мен ме няма тук да си набереш дърва? Па да додеш днеска, защото вчера си извал, па мен ме няма. Ами не знам, брат Петър. Ти не знаеш, ама аз знам. Сега си сложи ръката на сърцето, защото ще те попитам нещо Божие име. Ако свържеш името на Бога с лъжа, ще паднеш тука и ще умреш като Анани и Сафир. Моля ти се, прости ми. Кво да ти проста, бе? Абе, жените там от църквата казаха: абе, дай да използваме твоята дарба, то Петър Велев да го накараме да се ожени, вика, за Снежана. Не, какво е Снежана? А викам: чуваш ли се какъв пророк си ти, бе, къде си тръгнал? И аз трябваше ти послушам на твоите кълища и да се ожена за Снежана. Не, какво си Снежана? Това са пророци, разбирате ли? И те са на почет по църквите. Те ходят и говорят и объркват маса хора. И се женят и после тия хора се бият и се развеждат, защото те са казали кой за кого да служи. Знам такива случаи, където се разделиха, между които има... Айде, няма да казвам имена, за един много известен брат, да се ожени за едно момиче, данчето, те се изгодиха да се женят и не може не върват, това е лъжа. И това момиче се съблазни, напусна църквата и тия пророци един ден ще ги път вие и говорите това момиче. Защото излъгахте. Излъгахте. Такива пророци в овчи кожи. Сънувах сън, че съм долу към Арци, така надолу поляната. 5-6 стада овци пасат и при тях по един овчар. Но и пасат и коне там. И по едно време си чул глас от небето: вълци нападат на стадата! И пастирите се метнаха на по един кон и отпрашиха и отидох в селото. И стадата си останаха на вълци. И по едно време до стадата обаче застана един овчар, но много голем, може би 5 метра висок. Целият свет е бял. И до него един стълб, ето тук до стената, толкова дебел стълб. Той ми посочи стълба и каза: дигни стълба, защото и да вълци. И аз си мисля, как ще дигна този стълб?
5 души не мога да го държа. Обаче, като го панахте, като е една стълба. И аз държа стълба. Един блок, толкова голем като магаре, пристига и тамън да се хвърли върху овцете. Овчара каза, пусни дървото. Пусна го и то като го удари и го сплеска и остана само кожа. Кожа на вод. И може би е бил такъв пророк, не знам кой е бил. Но между другото ми казва, посочи, заведе ме в едно стадо и казва, съвлечи тая овца. И аз се чудя, викам, как ще съвличам? Как може да съвлечеш овца? И трябва да я дера ли, да я убия, па да я дера, какво да я права? А да я съвличам тая овца? Обаче той ми каза, погледни я по-добре. И аз отидах пред нея, погледнах я отгоре, а тя тук на врата си има цип до обаче. И като дръпнах така ципа, овцата, това кожата на овцата падна и отдолу излезна една свиня. И като побегна, зареда стана това идея, отиде и тя при пастири в село. Това видех, това ви казвам. Нали? И сега ме питат тия сестри, ама всичко ли знае Господ? Ама всичко знае, ама всичко ли вижда? Ама всичко вижда, бе, вие какво си мисли? Ама той е от небето, бе. Ама не е от небето, бе. Той е тук между нас и вижда всичко. И знае какво мислим. Знае какво главите ни какво ли. Знае какво има в сърцата ни. Всичко знае, но и затова е Бог, защото е везде същ. И знае абсолютно всичко. Везде същ. Затова внимавайте с тия пророци. Имам и други такива случаи. Един брат Пендин. Домашна църква. Пророк. Много известен. Той беше в 50-та църква. Много известен пророк. Ти, сестро, това имаш добро в тебе и то е истина. Но това не е добро в тебе. Ти, братко, това имаш добро, но това не е. Аз съм коленичал там до вратата и се помолих, да, Господи, ако той е дух, който говори в това пророк, говори, защото слугата ти слуша. Но, ако не е от тебе той е дух да млъкне и бронира и мен, нищо да не можеш да кажеш. Той дойде при мен, стоя. И по едно време вика, за брат Печо нищо не мога да кажа. Обаче го виждам във видение, целият в броня като танк. Не разбирате ли, че го води дух. Обаче от дух не от Бога. Отивам да се молим за едно болно момче в Христо Ботев. Влизам аз, сядам там в пола, доведах момчето, жоп след мене идват един свещеник с попанията, с жена си. И тя, ай, слава на Бога, брат Петре, радваме се, че заедно ще се помолим за това дете. И веднага ме пита, искаш ли да знаеш какво мисли Господ за тебе? Викаме, о, разбира се, че иска. Ами дай си, вика, ръката на отец, дясната ръка на отец Христо. Тя една масичка имаше такава. Той от другата страна е така над масата, си държиме ръцете. И народа слуша, да чуе какво Господ мисли за Петър Вел. Обаче той мълчи. Мълча. Настана това малко. И по едно време попадете. Айде бе, Христо, какво казва Господ за Петър Вел? Той вика, нищо не мога да кажа. Защо? Защото се е помолял. А аз когато си подавах ръката, каза, Господи, ако духа в този свещеник е Божия дух, говори, ако не е, да млъкне и да не мога да кажа нито едно. Не мога нищо да кажа. И след това тя се обърна към мен и каза, Пър Петър,
ти знаеш ли, че моя мъж, отец Христов, в миналия си живот е бил цар на България? О, не знаеш, Миха, ми сигурно ти си била принцеса. Ами да. Да. Тя ясна. Не са всички свещеници такива да не помисли. Обаче цяла София се извърви да ходи там. Той беше бутонец. Да им казва какво Господ мисли за тях. Разбирате ли кой е говорил? Кой е говорил, кой ги е объркал? Защо ви казвам? И пазете се от такива пророци. Молете се. Молете се. Имаше един пророк също от провинцията, идваше тук. На голяма почет беше в Божия църква. Отидахме да се молим с брат Георги по енджията в младост. Той болен, стопява се много, не може да яде, ослабва. И се молиме за него от изцерени. И пророка казва, така говори Господ. Ако потърсиш медицинска помощ, ще умреш. Като цар Аса, който потърси лекарите, умре. Ако не потърсиш, Бог ще те изцери. Но както говориш, извън се обърна към мен. На тебе Господ ти е дал нещо за мен. Духа знае. И към даде ми, ама не е за пред хората да излезе в коридора да ти го кажа. Не, тук ще говориш пред хората. Казвай. Ами Святия Дух ми каза, че ти си изневерил на жена си, от тогава Святия Дух се оттегна. И те като грехнат. Ти знаеш ли кой е това брат, бе? Какви глупости говориш, бе? И той каза така. Тихо! Вярно е. Една мръсница ме съвлъзни. Мръсницата го е съвлъзни. И знаете ли какво стана с брат Джанди? Умря. И като направиха аутопсия, спука на пандиса. И ако беше потърсен лекар, и той е пророк, и сега аз като го казвам това, той е на Божия църква, беше най-големият пророк. Пастир от Бон, нема да говориш против, той е най-големият пророк, ти за какъв се мислиш? Аз говоря истината. Това го говоря пред Бога, това стана с брат Джанди. Защо? Защото повярва на един фалшив пророк. Повярва му, няма да ходиш на църква. И аз знам за други, други. Същия този човек е казал за едно дете да не ходят, да не търсят лекар, Бог ще го изцели, детето умряло. Пак от апандесит. Пак от апандесит. Затова внимавайте с тия. Това е модерност. Старите вярващи в Божия църква, никакви лекари. Ако иска Господ да ме изцели, ако иска да не ме изцели. Ама има цяла глава там в Библията за лекарите и него Господ го е сътворил, и лекарът Господ го е сътворил. И даже има един стих, който казва, който нарушава Божиите заповеди и Господ ще го предаде на лекарите. То това е Божие слово, ние не можем да го отхвърлим. Ама не, то го няма в нашите Библии. Вашите го няма, ама в моите Библии го има. Затова внимавайте с тези пророци. Не се плашете, дори да ви каже нещо много големо. Каквото и да ти каже, пророк такъв, Бог никога няма да ти каже, утре ще умреш. Това Бог няма да умреш, това дявола ще умреш. Ако го казва, Бог ще каже, внимавай на живота си, утре ти предстои изпитание. Внимавай, това ще ти каже. А ако ти говори някой, утре вече си мъртъв, може да му кажеш, няма да стане. Няма да стане. Казвал съм и примера с този генерал. Нали като почина Светлава, тя беше внучка на командир на партизански отряд и на погребението. Тие, които дойдоха, са от целият този отряд. Генерали. Наседахме там на трапезата и така стана, че Господ допусна, аз да съм на това место, от тук генерали, от тук партизани,
И тук до мен един генерал ни казва, имам един въпрос. Аз вика, не съм, аз съм атеист, вика, но никога през живота си не съм имал нищо против християните. Винаги съм уважавал християните и вярата. А е възможно някоя или майка му или баща му да се християни, но това не говори. Но не мога да се обясня един случай в моя живот. Бехме на фронта, аз съм го разказвал това. И идва моя заместник командир и каза, другарю генерал, искам да ми обещаете, че вие ще присъствате на моето погребение и ще утешите жена ми, защото тая мощ мен ще ме убия. Абе, махай това тук, оди да легаш, ще те убия тая мощ. Отивай. Не, моля ти се, искам да ми обещаеш. И вика, за да се отърва от него, му каза, добре, ако теб те убия тая мощ, аз ще присъствам на твоето погребение. Ако па мене ме убият, ти пък ще присъстваш на моето погребение. И той ще отиде. И когато останах, вика, сам, обърнете внимание на това се, сам в палата, тая нощ и ти ще бъдеш убит. Чух такъв глас. В палата. Обаче аз станах и казах, няма да стане, аз ще оцелея. Нападнаха ни, вика, германците, страшно сражение стана. Заместник командира го уби. Аз оцелех. Къде е истина? Какъв е този дух? Не лъже пророчески дух. Заместник командира го е повярвал. И затова е умрял. Той е казал, няма да стане и не е умрял. Това е. Дявола, идва и тега. Утре ще умреш. Ти е ми добре, щом ще умира майка. Взимай ми. Ама като се съгласи, вече има действие. Еми, той му дава, как казват хората, карт-бланш. Да. Карт-бланш да действа. Затова от такива пророци внимавайте как ще реагирате. Румяна, спрели там някаква църква някъде, по министър на екскурзия по Южна България. И там тази свещарка, там това е била там, те спрели, помолите, стъпки, как се зава. Момиче, нещо ми говори Господ за тебе. Искаш ли да ти кажа какво Господ ми говори за тебе? И тя ме попитала, а кой ти говори? Искана ми Господ ти говори. Не ми казва. Баща ти е дошъл тук и иска да ти кажа нещо. Не. Ама не. Не. Баща ми не е дошъл. Баща ми не е дошъл тук. Ти е чула на това за мен. Ако такова нещо ви кажат, майка ти е дошла да ти говори, баба ти е дошла да ти говори, отсичай го и го хвърляй. Това е окултизъм. Запомнете го това. Това са лъже пророци. Сега те подскачат. Той е и евроним ли се казва, що е момах от Сливен, ето е писал Ванга, съвременна магиосница. И те негодуват срещу тази негова книга, защо не била магиосница. Такава е. Такава е, да помните. И такива като нея, бягайте. Бягайте. Бягайте и се спасявайте. И по плодовете им ще ги познаете. По плодовете на пророците ще познаете. Ето плода. Къде тоя пророк каза, брат Георги, да не търси медицинска помощ. И умре. Ето го плода. И какво е? Причината за смъртта от пука на апандисита. Ако лекарите бяха го по... Ако беше извън, викал бърза помощ. По-рано. Ще го закарча, го оперирате. Ето го плода. Бягайте от... такива пророци.
И тъй по плодовете им ще ги познаете. Ами до тук сме, не може доброто дърво да дава лоши плодове. Нито лошото дърво да дава добри плодове. Доброто дърво дава добри плодове, лошото дава лоши плодове. Бере ли се грозде от тръни и смокини от репи? Нема ни на репите смокини, ни на тръните грозди. Гроздето си е на лозница. Така, ако имате въпроси към това слово, казвайте, ще разсъждаваме нещо, може да съм прескочил, който трябва да го разгледаме. Така, тук няма бележки този път, но има една бележка. Се брат Димитър Ярчев. Ако няма бележка, той се бележи пак. Няма го, да. Интересно, защо Господ Исус Христос нарича лъжепророците вълци грабители. Тази думата не обичаш, ама ги нарича грабители. А не ги нарича просто лъжци, защото там в Откровение пише, че освен това, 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 това и в огромността са лъжците, които обичат да лъжат. Ограбват вярата на хората, може би. Или... Ами много, много хора, това е писано, между другото, аз сега ви цитирах 21 стих от 21-я псалом, 22-я ли беше? Не псалом, а откровени. А вън ще бъдат блудници, прелюбодейци, убийци, магьотници и всички, които обичат лъжата и лъжат. А колко народ обича лъжата, може да си представи. Колко народ лъже, маже, особено тия политиците, 70% на едно. Ами, Господи, ти дава такива управници, какито сме ние. Това ни заслужава. Милост Господи, защото за цялото ни семейство развържи, освободи Йордан и родовото проклятие за духовни, здравословни проблеми. Марияна, Светелина и Ангелина, знаете го, брат Йордан ги нема сега, но да се молим за тях. Има много нужди. Ако има некои пък да прослави Бога, това ще бъде още по-добре, нали, да се събираме, да се молим. Да благодарим на Бога, че дава така, като сиромашко казима, за... че отоплението е кът сега и да ни пази от болести и пръстинки. Благодариме на Бога за меката зима до сега. И стара така до април и... Ама така като мине вече февруари, март, там се увеличава деня. За Петре, моля аз да прослава Бога. Моля? Благодаря на Бога. Нали, молили сте си тук за нас. Вече грипа ни позна. И да се молиме да не ни повтаря повече, защото грип е много неприятно. О, да. Какъв милостив грип сте срещнали? Не, казвам, понеже сте молили, молили сте. Молихме се и за Теодор, да. Да, да, но ти го каза, че ви е пуснал. Да, напусна. Напусна. Искам нещо друго да кажа. Значи, когато бехме зле, не съм бил на молитва. Но просто така казвам, Господи помилвай ни, милост. И дойде в главата ми следното нещо. Милост показвам към милостивите. Вярвам, че това е Бог. Не, то е така. Бъдете милостиви, за да бъдете помилвани. Това е писано в Пета глава. Ама ние дали сме милостиви или сме жестоки? И вчера научих за двама братовчени, един седи отгоре, он е горе на дървото се качило с едно стъкло, чупено стъкло и го пуска и го цели да го дари по главата.
и стъклото го удря по рамо и някъде и той пищи. И сега този човек иска милост. Това дето отгоре първи от стъклото. И изповяда го, нали, че го е направил. Но дали не сме били и ние жестоки някакви път? Тая жестокост не може да бъде от Бога. Да не бъдем жестоки към никой и към враговете си. Ами, ако няма, казвайте. Да, да, искам да предложа за молитва за подходяща квартира за мен и за майка. За? За мен и за майка за подходяща квартира. Квартира? Да. Еля. За Десислава в Германия. Десислава на Наско. Да, на Наско, Михаил. Как... Тичат и краката и много я на Деси. Може и да е от лекарствата. Ама за трябва да види нещо, бе. Ме чак на 6 февруари има час за лекарство. Еми до тогава. Не, много просто да се може. Абе да вземе нещо там. Да не пие форантрил, защото форантрил ти е взял. Не знае ли? Не знам какво. Ама пиши бе да вземе форантрил, не е отровно. Не, не, форантрил оттичат кръв. Еме... Не е верно. Не е верно. Как ще оттичат? И за Михаила да не го изгонат от училище. Детето да не бъде. Ще имало проблем, да. Ние се молихме, а пак се моли. Да, но за мен е брат Петре. Добре. Да се помолим за Георги, Бог да го освободи. Да го благослови със вечен живот, да му реши проблемите в работата и семейството. Амин. Милост за Георги, милост за Роси и онка за квартира. Брат ми каза, че иска да откаже цигарите, да се помолим за него. Брат ми, Ангел се казва. Ангел иска да откаже цигарите. Добре. Да се помолим и за него. Брат Коста. И за Митко също, и за Митко да се какво? Помолим. За Митко също, ако може да се помолим, и той желая също да откаже цигарите. Кажи Коста. За мен и за семейството ми, и за рода ми, Бог да покаже милост. Добре. Марито, брат Петър. За кой? Катя днеска се е постъпила в болница за операция. Сега вече днеска почат изследването и иска да оправят операция, да почне да се храни нормално. Добре. Да се изправи. Господи, слава да бъде името ти. Ти казваш да не бъдем много словни и затова директно пристъпваме към тия нужди. Благослови го, брат Георги, помилвай го, промисли за подходяща работа, моля те да го освободиш от всякакво притеснение и всяко смущение. Молим те, Господи, да помилваш Наско и Деси и цари нашата сестра Десислава от това оттичане на краката. Явно има някакво бъбречно или сърдечно заболяване. Ние те молим да я докоснеш, да я цариш и отоците да изчезнат. Ето, Господи, аз свидетелствам, че преди много години аз имах проблеми с краката, когато ходихме във Франция. И една нощ сънувах сън, че срещу мен седи един войн, чул глас, свети мина и сутринта краката беха здрави. Така те молиме, Господи, изпратиш ангела си да изцери нашата сестра. Да, молиме те за Михаил, техното детенце има някакъв проблем и затова не го искат от детската градина. Развържи го, освободи го от този проблем. Амин. Помилвай го, Господи. Смили се за сестра Елия и премахни болките в храносмилателната система, в щитовидната жлеза и цари щитовидната жлеза. Опази Теодор детенцето им, Господи, прекара грип, висока температура, благодари ми ти сега е добре и те молим да го пари за напред от всякакво зло. Молиме те, сестра Йонка и Русица, да промисли за постоянна квартира. Амин. Ти си мощен, ти знаеш всичко, можеш.
да промислиш за най-подходящото за нея. Молиме те за проблемите на брат Христо, неговото желание да има мека зима, но нека бъде според Твоята воля, да не би дравчетата да цъфнат през февруари и март и после да ги попари. Нека бъде най-доброто за България. Но ние ти благодарим за тая мека зима, особено тия, които са немощни, които нямат пари за ток, нямат пари за парно. Моля те, Господи, ти да промислиш за подходящо време. Благослови страната ни, благослови народа ни. Сега те молим и ни от глава на глава, от сърце на сърце. И благослови всеки един от нас и помилвай. Да, Господи. Нека Твоето помазание да бъде върху нас. Амин. Когато пътуваме, когато работиме, когато спим, когато говорим, когато ядем и когато пиеме, винаги види с нас. Амин. Душа на истината, поправяй ни, изобличавай ни, насърчавай ни, молиме Ти и царявай ни. Амин. И ни давай съвършено здраве. Амин. Молиме Те за нашите домове, за нашите роднини. Помилвай ги, Господи. Молиме Те за брат Васко, за съвършено изцеление на духа, душата и тялото. Молиме Те и за моята племеница Румяна, предстои операция. Господи, изцери я съвършено. Възстанови я съвършено. Молиме Те, Господи, за Валентина, мири духа й, да се укроти тая жена, за да получи благословени и царени. Милост за всички наши близки, които имат проблеми, духовни и физически, разреши проблемите. Милост за сестра Верка, нормализирай кръвното налягане. Молим Ти за други сестри, които са с високо кръвно налягане, Господи, давай ни мъдрост какво да се храним, как да постъпваме, но Ти си мощен да изцериш и бъбреци, и сърца, и вътрешности, и кръвното налягане да бъде нормализирано. Благослови брат Тодор и неговата дъщеря, помилвай я, благослови я, пази я, милост за бащата на брат Иво, Господи, изцери го. Отводи го този демон на диабет да напусне тялото му. Господи, помилвай го, смили се за него. Милост, Господи, за целият Твой народ. Молиме Те за сина на брат Пантелей Христо. Изцери го, нормализирай температурата и опази го от грипната вълна. Милост за децата на България. Смъмри този демон на грип, който обикаля страната ни. Господи, прати небесна войска и пропади тия нечестиви, болести духове, които съсипат страната ни и народа ни. Смили се за нас. Милост за всеки един от нас. Благослови Божи дар. Благослови Димитър. Моля Те за брат Тодор. Господи, изцери го. Изцери го от диабета. Смили се за брат Тодор. Изцери го от този коварен демон на диабет, който разрушава панкреаса и кръвоносна система. Милост, Господи, за всички Твои люди. Благослови страната ни, народа ни. Благослови роднините ни, далечните ни, близките ни, които са в България, ония, които са далеч от България. Наши са народници. Бъди с тях, помагай им. Ръководи ги, пази ги. Господи, молиме Те, вразуми нашите управници да не се грешат пред небето с тая конвенция и да извършат зло намерение пред лицето Ти и да навлечат проклятие на България. Но дай им смелост да говорят истината и да изобличат всички лъжи на масоните. Смили се, Господи, на страната ни и народа ни. Ние Те молим и за тия, които са измъчвани от хомосексуални и лесбийски бесове, да им дадеш дух на покаяние, за да Те потърсят и да бъдат освободени, развързани, спасени, нормални човеци, за да не горят в вечния огън. Освободи ги от тия бесове. Господи, слава да бъде ни. Слава Тебе, Господи.
Молиме Те, пази с нас, пази ни по пътищата, пази ни, Господи, от подхлъзване, от падане, от настинки, от простудни заболявания. Пази ни, Господи, над Тебе се надяваме. И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме в молитвата, с която Твоя Син ни е учил. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от злоправия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярно в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Светия, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпна за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, смири се за брат Коста и за целия му дом и род. Ето той предложи да се молиме. Смили се за него, укрепи здравето и силите ми. Молим се също за Мариана и за мъже, който е в отеснение за дъщерите. Бъди с тях, помилвай ги, благослови ги. В Твоите ръце ги оставяме. Амин. Брат Димитър Ярчев поръчваше, не знам дали има бележка. Няма бележка. И ще помогам винаги да за него, защото Господа се слуша. Замечите. Аз сега не ще да видим какви има видения. За сестра Елия, чадъри видях такива и за детето. Малки детето. Дамски чадъри, детски чадъри. Затварят се, отварят се чадъри. Един два чадъри. Еми защита за детето трябва да има постоянна защита. Майките трябва да се молят за децата си. Редовно. И бабите. И бабите за внуците. А, и бабите за внуците. Да. Когато се моли за грипа, покорявайте се на Бога и противете се на дявола и той ще бяга от вас. Амин. Това чувам. Бягате от греха и дявола ще бяга. Така. Амин. И когато се молихме с Отче наша, така ми се внуши, вкъщи всеки един от нас да се упражнява да казва Отче наш така както трябва. Амин. Да.
антихрист. Още в първата молитва, като се молихме, ми се дава, че който гласува за Истанбулската конвенция, гневът Божий ще бъде върху него. Да. За Антонио, виждам едно малко корабче в голям водоем. По-скоро е такова на брега, близо до брега. Антонио трябва да направи къща за си църква. За Елия, да проповядам. Виждам в хранопровода една светлина като от разтопен метал. Знаете, че е такава жълтеникава, червеникава, когато метала е ковък такъв мек. Това виждам. Обработва я Господ, якове на ковачницата и тя трябва да внимава. Не се пази. Когато се моли духът наистина да ни подкрепява. На класна стая с малки ученички, които са облечени в една и съща униформа, такава тъмна униформа, бели престилки с бели диадемки. Една учителка стои на катедрата. За разпространението на грипа има причина и това ми се каза ясно, че е грехът. И за бащата на Иво. Виждам един мъж, който е седнал на една каручка, ама виждам само каручката, не виждам има ли кон, има ли теглителна сила, е само мъжа с каручката, така е навел глава. И не се вижда друго. Не годували бащата, деш? Да. Едно време не годуваш лекарите. Като го боли? Мрънка. Така, за блудническите духове дадено им е време на тези да се покаят, ама така имам усещането, че някой няма да се покаят и не всички ще покаят. И голяма част ще загинат. Пуснах нещо. Отопна краката, много често се случва, на него се е случвало странично действие на някое лекарство. Особено за филма на дадени лекарствата, които ги списват, показват такова странично действие и отичат краката. Така че трябва да се лекува. А, може от някакво лекарство. Тя пие за анемията, пие силно лекарство. А, бе, там може да случи. Анемията, време на силната вяра имах някакво странно видение. Виждам една петолучка, ето къде, така, една петолучка. По едно време над нея така се появи едно такова пролуче, като ордени там, как беше тия героически труд, май такива петолучки ми закачаха. Виждам това нещо и пред него някакъв дим така се извива пред петолучката и това. Все едно се кади. И после викам, Господи, какво е това, ако има нещо в мене, още да се маха. И един кръст застана и я среза петолъчката на четири места. Кръста просто я среза и пред него пак се издига. Видях, че отида кадилницата, ето свещениците, и се издига и кадилен дим пред кръста, който среза петолъчката. Не знам за какво беше това. По време на силно на вяра. Ами всеки да си прави сметка дали вярва в това, дали мисли това, което... Кой къде служи? А също къде служи? Дали казва символа, па служи на петлочка? Да, Петър, като се молихме за Елия, виждам като някакъв гепард или леопард, защото те окраската има горе-долу. Да. И нали, списал мернасе така, но просто го виждам как се мерна, нали, нищо не прави. След това, не знам, това да е емоция. За хранопровода. Да. И това го виждам за нея. Абе, дух е това. Дух. Дух трябва да се говори в този.
След това за брат Тодор и дъщеря му ти спомена, виждам го него, дясна ръка държи като някакъв плик от писмо. Писмо. И така го държи, нали смисъл. Не знам какво казваш, но така го държи и го показва. Плик от писмо. Писмо ли, мога да получиш писмо ли? Може и да е писмо, някаква вест. Ти се радваш на някаква вест. За брат Тиво, за баща му, значи виждам един кръст. В сумрак е кръст, който се приближава. Виждам, после виждам, че това е някакъв човек, който е с дълга коса и ми заприлича на свещеник, защото беше в черни дрехи. Дълга коса, черни дрехи и кръста, той го дърпа. В смисъл, кръста е голем колкото него. И отстрани с нещо имаше като не беха въжета обаче. И той го придърпа към себе си кръст. Това виждам за баща. И си мисля, дали пък не трябва. Това е моя мисъл. Не знам, не казвам, че Бог ми е казал, ма разсъждавам. Дали не трябва да отиде, се изповява някой свещеник. Защото той човек фактически му взе кръст, аз така го разсъждавам. Не знам. Има да страда още. А? Ще има да страда още. Защото този човек се кръста. Ами, възможно е, дали е склонен да порадва да се кръста. Това е важно, това е писано по-здраво, казвам, това е важно. И за Васко, само главата на нещо като ягуар или нещо, пак такова живото, но само така главата, нищо друго. Еми и това е нападение, разни врагове на човешкия род. Така, тук има ли нещо, да, ми да привършим. Слава да бъде на името си, Господи, молим ви за Исуса, разпочини за Твоя мир и Твоята благодат да ни предизава винаги навсякъде. Твоя мир да бъде в душите ни, в сърцата ни, в домовете ни, в църквите ни. И сега се молим благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общеника, ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовите. Алилуя. С родовите. Слава на Бога. С църквите. За всичко това, което е направил. С църквата му в целия свят. Алилуя. От сега и до века. Амин. Амин.